въпроси. А не защо. Професор Мутавчиева, мога ли да възвърна отново към любимата ни тема за средновековието? Вие имате една блестяща статия, в която правите паралел между комунизма и средновековието. Бихте ли ми казали нещо повече по това? Ами стига да ми кажете кое е тази статия. Говорихме за кърджалийското време. За кърджалийското време, да. Любима тема. Ако има нещо, с което така да се чувствам отчетена към историческата наука, е това, че запълних 30 години от нашето минало. За първи път можах да го подредя в нещо като историография. Защото това се прескачаше във всички университетски и гимназиални курсове. Там имало нещо ужасно, разорение, не знам що. 3 пълни варианта имах на кърджалийско. И виках, не е това. Не е това. То си има си логиката. Най-хубаво в миналото, че има логика. И трябва да стигнем до нея. И така. Изглежда, че от едно състояние на обществото в Османската империя, след 30 години пълен хаос, наглед и брокоч. Тая работа чудесно си се разпределя по етапи и си има своето настъпление и самия хаос си създава структура. Една съвсем нова структура. Това е янлука, нали? Това е вече разпадането на политическата власт. Въз основа на икономическите преобразования. И напълно обяснява защо се е минал към национални движения в завладените народи. Аз не обичам да казвам поробените, защото не искам да смятам, че нашите деди са били роби. И не са били. Първо, за да го сравним с колониализма, примерно. Колониализмът става възможен, когато се създава огнестрелното оръжие. Т.е. когато можеш да изтрепеш едни хора без пушки, с пушка. Така. Как ще подложиш ти на, не казваха дори само терор, а на изтребление? И правеха моите учени колеги, които съм уважавал, като професор Ганлев. Той твърдеше, че 1/3 от българите са изтребени по време на нашествието. Но вижте какво първо полубата е на 14-15 век. Къде е нямало чужденци да се владеят. Посочете ми една европейска страна. Навсякъде тя е била под властта на друго общество, на друга националност още е няма. Второ, да изтребиш хора. Нямаш ни картечница, ни танкове, ни калашници, ни нищо. Трябва да го настигнеш този човек и да го заколяш. Добре, вена, той има братва, той има коса. Като има по нищо, ще го правиш не. Защото си е примерно в най-така голямото си разширение започва да прибягва до заеми от европейските държави, които също са били в късната залезни. Турция не може да реализира данъците си. Но толкова многобройно население, това е цяла Северна Африка, цяла Анадола, част от Прикаспието там. Знаете колко на широкото са били разпространени. Обаче не могат да приберат пари. Защото самоорганизираното общество започва да си наема професионалисти, съимени, дето им викат.
Това са си като сега, кои да кажем, мутрите и разни групировки от този стил. Плащат си, но пазят селото. Ако е бедно селото, тогава почва да излъчва стража, нали? Която варга там на някой беер наоколо. Тогава и селищата са били малки. И като зададе бирник, палнеш един огън, нали, за сигнал или биеш тъпън. Българското население през поне до 18 век е било предимно скотовъдно. Имало си бащина, колкото да изхрани семейството с жито и фасул. Обаче имотът е бил на 4 крака, не? И момента, в който разбират, че идва бирник, се издасят в гората. И това сме забравили, че България е била само гора. Много малко са били обезлесените места. Мезри, дето са ги наричали. Там си вадиш колкото за просеник. Натириш сталото в гората. Естествено, че бирника няма да му стиска да влезе в гората. Защото там ще си остане. Хиляди са молбите на бирниците до високата порта казва: опростете им данъка, защото те са разорени и са се пръснали. Тия две думи запомнете ги. Перекендебе, перишан. Дето ние сега го употребяваме като нещо много пропаднало, то си е било баш така. Така са обяснявали, че не могат да му вземат пари. Защото се е пръснало и е пропаднало. И да си бирника, те се прибират в село и всичко продължава по старо. И сега тази работа аз не мога да я приема за изтребление. Нямало средството за масово изтребление. Както знаете, Първата световна война е била една огромна изненада за европейците като масовост на смъртта за Втората война. То било въвеждането на автоматичното оръжие, пример, на вечерието на Първата световна война. Защото това на принципа почетата го напълно да свикат македонците. Не можеш да остава спечелиш голяма война. Извинете, че ви говорят тия бабини деветини. Обаче и в бабините деветини има много верни неща. Да. Много ви благодаря за присъствието и за участието. Имаме още въпроси, може ли? Ами можеш.